Vamos, Chonky. Vámonos. Leti sme off the road, je? Yeah? Off the beaten path. Počti 30 stínach na to spúskame spúrek. Maps. Čas 45 z V. Ako to stigne. Oh yeah. Už to šumí potilovat, čo už? Това е живописна каштурка. С мостче, с рекичка, като трикс. Али на горни листа. Смейте си. Ей, после трябва да е спускане до морето. Нисте. Колко мисля, че бая.
стигнат нагоре. Кое е вдигнато? Хол. Хол ли? Хол. Кол? Хол в H-O-V-E. Градът Хол. Там ли отиваме? Не знам пътищата. Долево пише. Аз съм на минимум спид в момента. Много стръгам. Минимум спид. Аз съм от 6 км, 7. Не бе. Като дясно и в ляво говоря. Перихме го, бе. Ало, мирише на билков чай. Много приятно. Кой знае какво гледат тук, позволяват си го. Гето тука. Аути.